Поражение за Славия в дербито с Локомотив София. Още една загуба в последните кръгове за белите. Защо се стигна в частност до днешната, ще разберем сега от Радко Достанич. Господин Достанич, загуба за Славия в важен от историческа гледна точка двобой. Защо тимът ви не успя да стигне до добър резултат днес? Гледайте сега, ми смо добро влезли у мача. Нештата nimalo nisu, znamo za ko stava duma u derbi. Derbi nije lesno da spečeliš. Mislim da smo mnogo dobro vlezili u mač, jer imali smo položenje i mogli smo da povedemo rezultat. Za mene mislim da smo bili podobri prvo polovreme od Lokomotive. To ispozvaše samo jedno položenje, karali su nam go. Od tam na tatak nije nam bilo lesno da se opravimo. A второ проблем е kad smo morali da smenimo Minčevi Neštata stavaju potrudno. Окей, честитам на Локомотива, заслужена победа. Това е на нас да продължим. Преди началото на този добой класирането показваше, че какъвто и да е резултат, т.е. няма да промени нещо сериозно за Славия и за Локомотив София. Има ли обаче двубой дербита с Локомотив София, които нямат значение, и как мотивирате футболистите в финала на сезона вече, когато всичко е решено? Гледайте, аз имам късмет да имам jednu grupu koji su mnogo profesionalni futbolisti i koji davaju всичко sebe. To sam повторio 1000 puta i pa ga potvaram dneska. Аз имам опитни футболисти кои искају да давају, показали су до сега, всички мачови су изиграли на 100%. Днеска изопшто не е стала дума, всички су искали да давају од себе и јас им благодарам. Преди началото на това интервю и сега се чува от зрителите начина, по който привържениците скандират към вас. Вие обаче отвърнахте се с аплодисменти. Какво бе още веднъж да се върнете тук на стадион Локомотив и да бъдете начело на Славия срещу Локомотив? Гледайте да вам кажем, пошто мъчимо от први ден kad sam došao u Slavija, тука у Локомотива sam давao всичко od себе си, работio sam profesionalno od sutrинта до навечер, давao sam всичко od sebe za taj klub. Тој ако nisu доволни, то е тјехна нештата. Аз само могу да кажем, sam работил у едном големом одбору sa хора кои su имали уважение, од там нататък нисmo се разбрали за нештата и това е. Пожелавам им успех и да врве напред. Това е. Аз немам друго нещо да кажам. Фенови као фенови могу да го говоря како искај. Благодаря ви. Аз благодаря.